на загиналите за свободата и независимостта на България. Уважаеми дами и господа, неделима част от празничната вечер е военно формирование 34420, град Костинброд. За поредна година, уважаеми дами и господа, ще говорим за тази светла личност. Един човек, който за своите житейски 28 години остава достояние. Величествен връх с достойно повдигнато чело. Българи за пример, българи, чиято следа ние с вас трябва така да живеем, че да я предадем светло на онези, които идват след нас. Уважаеми дами и господа, за мен е чест да представя и да дам думата на господин Григор Григоров, кмет на село Пролеша. Уважаеми жители и гости на село Пролеша, уважаеми заместник кметове и общински съветници, на днешния ден, 2 юни, почитаме паметта на Христо Ботев и на загиналите за свободата на България. Този ден се чества от 1901 година, когато на връх Околчица, лобното място на Ботев, се събират негови четници и граждани, за да отдадат почитта си. Днес, отдавайки почит към паметта на героите, дали живота си за нашата свобода, сме горди и признателни, че сред тях са и нашите бащи и деди от Пролеша. През 1876 година 205 млади момчета слизат на Дунавския бряг при Козлодуй и с трепет целуват родната земя. Укрили ги светлата идея да се сражават за свободата на отечеството си, което е под оковите на Османската империя. Воеводата на четата е 28-годишният поет-революционер Христо Ботев, за когото любовта към родината е над всичко. Разпределени на групи, Ботевите четници се качват на австрийския кораб Радецки от различни румънски пристанища по Дунав. Предрешени като градинари, те укриват оръжието и въстаническите дрехи в уж градинарски съндъци. Когато наближават българския бряг, Ботев заставя капитана да свали въстаниците при Козлодуй. Предстоят тежки преходи и сражения. Надеждата на поета да запали искрата в сърцата на българите и да ги поведе в битката за освобождението на България угасва на 1 юни. Тогава, след тежък бой във Врачанския Балкан по Здрач, един изстрел покосява Ботев. Историята на Ботевата чета е една от най-ярките страници в априлското въстание от 1876 година. Връх в освободителните борби на българите в Османската империя. Жестокото му потушаване предизвиква широк международен отзвук и довежда до освободителната за България руско-турска война от 1877-78 година. Днес, 148 години след гибелта му, Ботев е сред най-обичаните ни национални герои. Христо Ботев, поет, публицист, общественик, революционер, българин, живял само 28 години. Години достатъчни, за да остави творчество, намерило място в златните страници на българската и световна литература. 28 години достатъчни, за да извърви пътя до безсмъртието. Поклон! Благодарим ви за поздравителното слово и за искрените думи. Сред нас днес е и госпожа Владислава Симеонова, заместник кмет, община Божурище. Уважаеми господин Григоров, уважаеми военнослужещи, уважаеми жители и гости на село Пролеша, община Божурище. Днес се прекланяме пред подвига и великото дело на българина Христо Ботев, неговите четници и всички знайни и незнайни герои, дали живота си в името да я има и днес свободна България.
Живял само 28 години, Христо Ботев, 148 години по-късно, той все още е жив. И всички ние имаме задължението и отговорността да помним славното минало, да го съхраняваме, да го предаваме на идните поколения, за да я има свободна, независима България и след нас. Само заедно, обединени, можем да развиваме България и в частност община Божурище в правилната посока. Трябва да взимаме пример от славните герои. Дълбок поклон пред Христо Ботев, дълбок поклон пред четниците му и всички герои дали живота си. Да живее България! Браво! На територията на общината от години знаем, живеят изключително талантливи български деца, които са неделима част от нашите празници и почита, която отдаваме към Христо Ботев и неговите четници. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, за мен е удоволствие да поканя за поредна година талантливата Виктория, която ще каже едно емблематично стихотворение, което със сигурност ще разчувства всички ни, но то е неделима част от това, което ни събира днес. Аплодисменти за Виктория. Възпоминания от Батак. Иван Вазов. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Там зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка, аз и съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Ти Батак не си чул, а аз съм оттам. Помня го плането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съвземе. Като ги изклаха, Чичо, аз видях, с топор ги сечеха, ей тъй, на дръвника. А пък аз и плачех, па не беше страх. Само бачо Пеню с голям глас извика. И издъхна бачо. А един хайдук баба ми заклая под вехтата стряха. И кръвта потече из нашия къпчук. А пък аз и бях малък и мен не заклаха. Татко ми излезе из къщи тогас, с брадвата в ръцете и нещо продума. Но те бяха много, пушнаха за в час. И той падна, възнак, уби го кошума. А мама изкочи, откъде не знам, и на татка фана да вика, да плаче, но нея скълцаха с един нож голям. Затова съм, Чичо, аз сега сираче. А бе много страшно там да бъдеш ти. Не знам, що не щяха и мен да заколат. Но плевнята пламна и взе да бръщи, и страшно мучеха кравата и волът. Тогава побягнах пътешком навън, но после, когато страшното замина, казаха, че в оня големия огън изгорял и Вуйчо, и дядо, и Стрина. И черквата наша, Чичо, изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на въглен, някой ги запря. Тъй много още дяца и невести, а кака и Леля и други жени, мъчиха ги 2 дни, да паги затриха. Още слушам, Чичо, как пискат уни, и детенца много на мъждрак набиха. Всички и свят затриха, как не бе ги грях. Само дядо Ангел оживя сиромаха, той пари с хотела сбираше за тях. И уж беше страшно, па не бе ме страх. Аз търперех само, но не плачех веки. Мен и други дяца отведоха с тях и гъжви съдрани обвиха на всеки. В помашко село, не знам кое бе, мене ме запряха нейде под земята. Аз из дупка гледах синьото небе и всеки ден плачех за мама,
За тата по-добре умирвах, но не ставах турка. Когато ни пуснаха, пак в Батак живях. Подир 2 години посрещнахме Гурка. Тога с лошо време и за тях наста. Клахме ги ние, както те ни клаха. Но нашето село Чичо запустя. И мама, и тата веки не станаха. Ти, Чичо, не си чул заради Батак. А аз съм оттам. Много е далече. 2 дни тук гладувам, щото съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Браво! Аплодисменти за Виктория. След такова стихотворение трудно се намират думи, за да продължи човек, но трябва да помним своята история и тя да бъде стожер на всичко това, което сме днес. Уважаеми дами и господа, благодарим ви за участието и за атмосферата, която създаваме тази вечер на централния площад в село Пролеша. Продължаваме с военно формирование 34420, град Костинброд. Роти! Правец! Терро! Проверка! Пусти! Създатели на втората българска държава. Цар Калоян издигнал международен престиж на България и разгромил рицарите кръстоносци. Цар Иван Асен II, български владетел, дипломат и пълководец. Цар Иван Шишман оглавил съпротивата срещу османското нашествие. Георги Раковски, идеолог на българската освободителна революция. Васил Левски, апостола на българската свобода. Стефан Караджан, Хаджи Димитър, Георги Бенковски, Христо Ботев, Райна Княгиня, Филип Тотю, капитан Петко Войвода, Гоце Делчев, български революционери, генерал-майор Иван Колев, генерал Христо Недялков, генерал Владимир Вазов, генерал Георги Вазов, генерал Стефан Тошев, полковник Константин Каварналиев, полковник Борис Дрангов, майор
Любомир Ноев, майор Панайот Гешев, поручик Димитър Списаревски, майор Павел Павлов, капитан Любен Кондаков, подофицер Атанас Кръстев, поручик Веселин Рачев, ефрейтор Никола Паскалев, редник Ради Радев, редник Симеон Мандражиев. Проявили героизъм и загинали по бойните полета за свободата и независимостта на България. Вечна слава на хилядите знайни и незнайни войни, загинали по бойните полета на Онгама, Вървишки проход, Ахелой, Цариград, Траянови врата, Одрин, Соло, Клокотница, Черномен, Търново, Никопол, Видин, Стара Загора, Шипка, Шейново, Трън, Триуши, Брезник, Сливница, Гургулят, Драгоман, Цариброд, Пиро, Лозенград, Бунархисар, Люлебургас, Одрин, Чаталджа, Карагач, Буаир, Шаркьой, Тутракам, Добрич, Кабадин, Вардар, при завоя на река Черна и Червена стена. Поклон! Командирите народ! Народ! Хол! Марш! Господин майор, първа рота, вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на героически загиналите четници-опълченци от област София. Господин майор, във втора рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на героически загиналите военнослужещи от област София. Командир на втора рота Старшина Димитров. Командирите народ! По местата си! Хол! Марш! Роти! Мирно! Запо! Чест! Венци от военно формирование 34420, град Костинброд. Общинска администрация Божурище. Венец от кметство село Пролеша.
Роти! Райс! Мирно! За загиналите герои! Шапки! Долу! На колене! Моля гражданите на колене! Дължи! Роти! Райс! Мирно! Са славните победи на българската армия в войните за национално освобождение и обединение! Ура! Ура!
Роти! Райс! Мирно! За славата на вашата родина, Република България! За по-чест!
Мене снимаш ли? Имаш скаваш телефона, ако го обърнеш, става на такова. Май не го снимай, бе. Ти имаш два телефона. Ми да, тя е мултифункционална. Тихо, тати, че записвам.